Здравейте, приятели! Днес искам да ви покажа една нова моя придобивка, която доста време исках да си купим. Това е дробилка за клони за домашни нужди. И понеже доста хора си купуват такива дробилки, много често изпадаме в ситуация, че не можем да ги сглобим. И затова ще се опитам и аз да ви покажа как може да се сглоби това нещо, въпреки че никога до сега не съм сглобявал такава дробилка. Предполагам се, че този видеоклип ще бъде доста ясно и ще се виждат отделните елементи на сглобяване. За целта ще ви покажем как можем да отворим този съндък. Те са го измислили много елементарно и практично. Има едни скобички, които се дигат нагоре или надолу, и като се изварят тези скобички, целият съндък трябва да се извади. Почваме да действаме, за да не си приказваме излишно. Така, и да видим сега какво са ни изпратили. Така, има доста неща. Опаковано екстра. И сега да видим какво ще правим. Тук е насетне.